бе! Че се удари! Добре ли си? Какво викаш, бе, Крис? Какво правиш за Ми Бога? ремонтирам печката, не виждаш ли? Чуд, кога разбираш от печки? Моля, с ChatGPT всичко ми обяснява какво да прави, как да прави, коя част да купя. Ето чуй. Ама тате, сигурен ли си, че трябва да ползваш това? Абе, чакай бе. Какво ми разбираш, че... Глей сега. Краси, сигурен ли си, че ползваш отвертката? А? Айде оставим, че имам работа. Ама от кога използваш ChatGPT? Аз за всичко използвам ChatGPT. Направо се родих, откакто има ChatGPT, всичко правя. Тате, сигурен ли си, че след това печката няма буквално да гръмне, като я пуснеш? Ще гръмни ли печката, като я включа, след като сложих тази част? Краси, сигурен ли си, че тази част е точно за този модел печка? Рискът от късо съединение или повреда на инсталацията е реален, ако има грешка в монтажа. Абе, Какво можеш да се оправя, спокойно. Ама внимай да не те удари тока, нали? Аз се разкаря от тук. Добре ли си за Бога? Какво става? Краси, добре ли си? Мирише ми на опърлено. Здрасти, Крис. Здрасти, ChatGPT, може ли да ми напишеш есе на тема Илиада по български? Мерси. Моля, как така ChatGPT ще пише домашната работа? Аз едно време сам съм си писал домашните, той нашия чата ще ми използва. Какви са тези глупости, бе? Ти как ще развиеш интелект? Как се научиш да правиш каквото и да е, като ChatGPT ти пише даш домашните? Какви са тези работи? Тате, ти постоянно ползваш ChatGPT, аз от теб го видях. Виж какво. Това е съвсем друга работа. Краси, време е да изхвърлиш буклука. Ти смееш ли ме се? Я веднага ти вземем лаптопа. Изчакай! ChatGPT, моля те помогни, баща ми иска да ми вземе лаптопа, какво да направя, моля се? Ако баща ти иска да ти вземе лаптопа, най-добре е първо да запазиш спокойствие и да не влизаш в излишни. Я да лаптопа!